За тези хора нямат друг шанс, освен да защитена заетост. Моя син е назначен в едно кафене, на което има един стол, но той понякога помага така, но на 4 часа работи, за да се чувства полезен. Защото иначе не би могъл другаде. Тези хора са обгрижвани в семействата си, излизайки навън, те се срещат с много различни неща. Защитената трудова заетост дава шансове, които те да бъдат научени на трудови навици, да бъдат научени на отговорности. Това, което го виждаш, това съм го правил от скици. А на колко си години сега? 32 и половина. Скоро правя 33 Христова възраст. Искам също да работя. Мога да се справям с документи, работя и с компютър. Аз съм дългогодишен деятел и спомоществовател, така да се каже, на хората с умствени затруднения. Имам такъв син, който е в къщата ми. Този термин защитена заетост много дълго го преследваме. Представяме си го много лесно. Държавата би трябвало да подкрепи хората, които не могат да си намерят работа сами на трудовия пазар. За Олимпиадата 2015 година ще участвам на джудо. Надявам се да взема медал. Като бях на Шанхай, участвах на бадминтон и взех 2 златни медала. Основната цел на този проект е да проучим добрите практики в Испания във връзка с вид за заетост, която не е развита в българската действителност, а именно това е защитената заетост. Тя е заетост, която се прилага при лица с тежки, изключително тежки физически, психически, интелектуални увреждания, лица, които не могат да работят на свободния пазар на труда. Desde que nos presentaron el proyecto de empleo protegido, los socios búlgaros, nosotros considerábamos que podíamos aportar a la sociedad búlgara, a la administración búlgara, nuestra experiencia en todos estos años de trabajo de centros especiales de empleo, exponiendo aquellas buenas prácticas de estos centros. И идеята е в тези защитени предприятия, в тази защитена среда, в тези центрове, те да придобият квалификация, да придобият уменията, които са необходими за свободния пазар на труда. Но чрез специфични механизми, които им позволяват по-лесно да се интегрират, било то чрез поемане на известна част от заплащането, чрез осигуряване на хора, които да поемат тяхното обучение на пазара на труда и всякакви други познати механизми в Европа, в това число и механизмът наречен квотен принцип. Значи и не само за моите дъщеря, и за всички хора с увреждания, завършили поне средно образование, не могат по някакъв начин да се реализират, не да стоят затворени в къщи, а да имат някаква работа, да се чувстват пълноценни. И на последно място даже слагам парите, които ще получават. Въпреки всичко, те имат нужда от тези пари. Имат контакти с други хора, които са цялото наше общество, да не бъдат изолирани. От тук нататък пред българските експерти остава да адаптират усвоеното в рамките на проекта към особеностите на българския трудов пазар и да разработят механизъм, който да даде шанс на още по-голям брой хора с увреждания да станат пълноценна част от живота в България.